Здрасти, момичета. Как се казвате? Аз съм Мира. Аз съм Жаклин. Аз знам защо се вълнувате толкова. Ами, заради концерта и... Заради още нещо. Заради Богомил. Кой е Богомил? Кой е този Богомил? Този с... Този тук. А това Богомил ли? Да. А, Богомил, здрасти. Я. Момичетата много се вълнуват, че те виждат. Така ли? Да, искат да ги попиташ нещо. Ще го направиш ли за тях? Ми, като трябва ще го направя. Действай. Как сте, момичета? Добре. Добре. Както Веро каза, изглеждате много развълнувани и се надявам, че нямате търпение да влезете вътре и да видите Леди Гага, тъй като не всеки ден в България идва звезда от такъв тип. Очаквате ли да направя страхотно шоу? Ами, да. Да. Коя песен искате да чуете най-много вътре или като цяло искате да слушате нейната музика? Ами, по принцип нашата любима песен е Bloody Mary. Да, обаче... Да.